Уважаеми дами и господа, здравейте, Антон Анал се казвам, водещ на медиен раздел в интернет пространството, акредитираните медии, не жълти за всяко нещо. Това, което искам да коментирам и изречението, защо жените пете фамилии с нови имена на политическите партии, мъжете са криели, наобратно мъжете за жените. Няма да споменавам имена, тъй като извън на видеозаснението споменах някакви имена, които се познаваме, други се познаваме дистанционно, но няма да споменавам имена по следните причини. Не става дума за финансов характер, това са най-обидната форма в журналистическата дейност, право медиа и радиа. В IT Freehand медията ни по този начин процедираме за облеклото, то е смесен тип облекло в гардеробната ми. Последната причина не се нарича удоволствие, театър на продължението, а просто професионализъм начин на продължението. Но въпросът ми в НДСВ не са свършили първите, че са паднали толкова ниско по образователна система в Европейския съюз, че било доста неудобно, а в БСП, а в СДС, че било доста неудобно. Или имам един въпрос. Политическа партия, бизнес блок, улица и наименованието и номер. Вътре кабинет е наречен апартамент за битови сметки. Та е било доста неудобно за кол-центровете. Защо оставам точно за здравеопазването? Ами, не случайно го коментираме това нещо, защото и на мен ми изчезна автомобила или възможността да го спася този автомобил, за да го карам, сега едва го правя опити да го възстановя. Някъде да бъде взет. Но защо се коментира това нещо? Защото от 1 януари 2007 година много разбити семейства, зад гърба върху тия семейства. И как се казва, аз довършвам приказката, никой не избира роднини, не роднини. И убиеца, който прави видео материал за наши медии радиа, аз съм той най-ново. Защо съм убиец? По закон го пише. Да си убиец от Министерството на образованието, биш възпитаник, но да спазваш законодателството и да не се занимаваш с убийство и с глупости. Но относно компи, съседната сграда, съвсем нормално, аз съм пратил там, където трябва предварително нещо няколко пъти, но бих попитал следното нещо. Значи за хеликоптера, защото няма черна кутия, си прочерчва двете сгради, да ми се вземе смарт устройство, защото било неудобно, че аз така мисля, че никой не плаща супа и боба. Това, което мога да кажа, е още едно нещо. ДПС е политическа партия, ДПС са излишни и ще бъдат излишни в такива планове за такъв като мане. И въпросът е следния. Назад. В Министерството на образованието абсолютно нищо не са направили ДПС 34 години, така че мога да се молят. И срещу пари препоръки за това нещо. Да бъдат пуснати, ако не е принудително позорно. Посока сградата арестува. Така. Така се прави, аз давам 7 години за това нещо да си ходим. Защото и нашия българско-руски октопод в Руска федерация е много скъпичен. Тук да бъде предоставен и ние си го отглеждаме по някакъв начин, пък той е бизнес. Защото в Руската федерация, някои от областите, това е българския учебник, от там, където е създаден българска държава, но тук сме отделно независими. Суверенитетна, независима, републиканска, демократична, царска, социална държава, българска, и се изразих много правилно. Това, че на някои хора от 60-те, 70-те, 80-те, 90-те години, 90-те години, било неудобно, че го казвам, то е защото в мозъка явно наистина има посока камера извънземно, или самото извънземно се нанесло в вашата глава, което пък заставам светкарично зад здравеопазването, има личен лекар, много като вас, са не са плакали от много доктори, че по три повече лева се плаща нещо, което е закона за здравето. Но за закона за здравето не пише да изнудваш човека за жилище, да използваш думите за социална бедност, но той има закон за изнудване. И в закона за изнудване, защото работя за войните в Интерпол, Европол, КГБ и ЦРУ, не случайно съм експерт, агент, сътрудник на генерал Адмирал контрапътна безопасност софтуер. Това, което мога да кажа, с Адмирал става 24, един е софтуера, аз съм човека, който работя за тях. И това са софтуерни програми. Това, което мога да кажа, реалността, това е статистиката, Държавна агенция безопасност на пътищата, надолу, не съм паднал толкова списка. Но експертите по пътна безопасност могат да отклоняват темата, тъй като сме си темите.
освен в строителството и справедливостта с продължението, защото сама канили в някои комисии, пък съм длъжен да влизам всички сайтове, въпрос е. Да, ама вие грамоти ли сте по принцип за такса сграда енергийна ефективност над подобствените стандарти и продължението? А телекомуникационен оператор, МЕПС-ета, не МЕПС-ета, какво да кажа? Не знам. Аз много по-добре, ние със софтуерните програми, много добре работим за Брюксел, Европейска съюз. Но въпросът е, какво направиха наборите ми, които отпред са американците за мен, отзад са руснаците, само искам да кажа отпред са българите в Америка, отзад са българите, отзад са руснаците. Това са два автомобила, посредата са европейски самчините. Отзад от два чипа. Защо? Защото са българи. Но това са софтуерни програми, а другата страна, това са втория списък хора. Това, което мога да кажа, никой не е длъжен, когато няма нещо, като проблем, никой не е длъжен да пише едно и също, но когато са засегнат сметите на някои хора, тогава няма как. Защото по изчисление, такъв като мен нямаше да се отваря толкова често устата по време разговор с софтуерна програма и да се движа по някакъв начин. Сега за мое поведение държавен, ще кажа след колко пъти съм етапа с палата от 2017, толкова пъти получи приказ. Как? Всичко е в софтуерните програми разчинено за личен. Това, което мога да кажа. Професионално го правя, защото по някакъв начин всеки плаща някаква цена. Това, което мога да кажа. Но за края на този материал, да, хасна, той е най-добре.